Добре дошли в месечния ни обзор. Нека видим какво се случи ноември месец за Морски клуб Балчик. От 18 до 20 ноември, организирани от CD Sales и Panic Sailing, се проведе лагер за треньори и състезатели в клас Оптимист. Лектори и водещи бяха световните имена Павел Донцов, Микеле Ричи и Сантьяго Лопес. Нашите състезатели Йордан Кирев и Виктория Великова имаха безценната възможност да тренират 3 дни заедно с някои от най-добрите оптимисти в света. Деца от САЩ, Германия, Италия, Гърция, Аржентина, Латвия и дори световният шампион Николаус Папас, който току-що спечели и наградата Sailor of the Year на World Sailing. Гордеем се с вас, Данчо и Вики! За финал месец ноември в Текирдаг, Турция, се проведе регата Текирдаг Трофи, на която Цветомир Симеонов завоюва второ място в клас Илка 4, а Виктория Великова се класира на второ място при момичета младша възраст в клас Оптимист. През месеца се проведоха последователно и 3 семинара за съдии по ветроходство. Един във Варна, един в Бургас и един в София. И на трите участия взеха общо 15 младежи от Морски клуб Балчик. На края на семинарите те държаха изпити за степен съдия по ветроходство и национален съдия по ветроходство. Стискайте палци! Следващия месец ще разберем резултатите.